Здравейте! Минава много набързо, за да потретя, че на 27 и 28 април ще проведем нашия бутиков разширен курс по първа помощ за напреднали. Ето и накратко за курса. Нашият разширен курс по първа помощ за напреднали е едно уникално обучение чрез преживяване за напреднали в рамките на 16 учебни часа, разпределени в два последователни, изпълнени с теоретични казуси, ролеви игри, реалистични индивидуални екипни симулации. Какво ще упражняваме? Запретвам ръкави, добре, без ръкави, и да видим безопасно поведение и действия при спасителна верига и приоритети, оглед и преглед на пострадал, оценка на състоянието му, първа помощ при сърдечен арест, първа помощ при спешни състояния, първа помощ при увреждания, причинени от факторите на околната среда, първа помощ при отравяния, първа помощ при силни катастрофални кръвотечения, първа помощ при специфични наранявания, отворена рана в гръден кош, отворена рана в корем, отворена рана на главата, ампутант, рана с чуждо тяло и много други. Първа помощ при различни видове изгаряния, първа помощ при щупване и нараняване на ставите, първа помощ при вътрешни кръвотечения, първа помощ при кръст синдром, триаж, евакуация и техники за транспортиране на пострадал. И всичко това окомплектовано в различни ролеви, индивидуални и групови игри. Ако привлякох вниманието ви, запишете се на сайта ни и ви чакаме на 27 април. И още нещо, 24% ексклюзивна отстъпка за първите 24 члена на нашия клуб First Aid BG. Очакваме ви!